И здравейте, Minecraft, аз съм Ignite и това е един клип, в който ще бъде томбола за Ender И сега ще ви покажа. Томболата се състои от целият ми Ender Chest и дано ви хареса. И сега ще ви го покажа дори. Айде да спомнят. Значи, томболата е... Ето този full enchant меч. В смисъл най-добрият за PvP. Тези три легендарки, този full лък. Опа. Блокчета. Не мога ги взема. Така. Да, като някой кошар. Да се върнем към томболата. Този full меч, Unbreaking 3, Sharpness 5, Fire Aspect 2, този full bow, Unbreaking 3, Infinity 1, Flame 1, Power 5, тази full каска, Protection 4, Unbreaking 3, Resistant 3, Aqua Affinity 1, и честплейта и панталоните са еднакви, Unbreaking 3, Protection 4, бутушките са Protection 4, Unbreaking 3, Feather Falling 4, и да, тези два стака Obsidian, тези 3 стака Ender Pearl, които можеш и така просто да ги направя. Тези 3 стака Ender Pearl, тези 3 Regeneration-ки сплаш, нали? Тази стрендка, нали? Тази е за тази двойка, тази единичка, тези Fire-ки, трите, тази най-движенка, и тази Regeneration-ка, само че тя е за пиене преди да скочите в PvP-то, нали? И тази кирка, която е, нали, виждате енджантите, Unbreaking 3, Efficiency 4, Fortune 3, Efficiency 5 не можах да направя, понеже свършиха ми парите. И тази диамантена лопата, Unbreaking 3, Efficiency 5, която е просто перфектна. И като си пуснете майнинг скил, направо дате машини. Тази стрела също я включвам, нали, към лъка. Меча, между другото, е малко изхабен, но ще се опитам да го поправя, нали, преди да ви дам нали, от томболата нещата. Но на мен беше изписал то експензив, когато се опитах. Дано този път ми даде. И да, това беше томболата. Аз я правя специално заради този един абонат, който имам. Много ти благодаря. Благодаря ви на вас, ако ще се сабскрайбвате за мен. Нали, правилата за томболата са: абонирате се, харесвате клипа и пишете коментар, записи никави в Ender. Плюс, че оставате с абоната за още, кажете го, гивоеве, понеже ще имам и още. Например, Minecraft gift коди, премиум Minecraft, нали, един gift код и един Minecraft. Ще го спечелят двама човека, ще спечелят. Единият ще спечели премиум Minecraft, другият премиум Minecraft gift код. Имах кодове преди за CS Global Offensive, обаче ги раздавах. Ако трябва, ще купя още. Това не ми е проблем. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Шибнете по един лайк, напишете коментара, нали, спазете там правилата. И това беше всичко от мен. Аз бях Ignite. Това беше томболата за днес. Ще изтегля, пак казвам, на 20 абоната. Правилата също ще бъдат и долу в коментарите, за да, ако забравите в клипа, да знаете къде си погледнете. И да, това е всичко от мен. Вече, опа, аз бях Ignite и до